По данни на регионалната здравна инспекция, на територията на областта има само един оздравял от коронавирус през вчерашния ден. Така от началото на пандемията преболедувалите стават 7451. През последното денонощие са установени 18 новозаразени, като те са най-много в община Русе 12. По два случая има в общините Борово и Две могили, както и по един в Бяла и Сливополе. Без новозаболели за изминалите 24 часа са населените места в останалите три общини в областта. Към момента активните случаи са 457. По последни данни общо 155 души се намират на лечение в болниците от региона, като 33 му от тях са в реанимация. През вчерашния ден има двама починали с положителен ПСР тест за коронавирус. Смъртните случаи в областта до сега станаха 503.